Здравейте, аз съм Георги Стров, днес съм с господин Гюрев, втори в листата на 17 МИР Пловдив. Здравейте, господин Гюрев. Здравейте, кандидат съм за народен представител от партия Възраждане в листата за Пловдив област. Имам зад гърба си 2 мандата вече в Народното събрание, отново от партия Възраждане, единствената българска партия в българския парламент. Според вас как се променя вашата избирателна активност през годините? Нашата или Като цяло избирателната активност? За съжаление, непрестанно намалява. И това е вследствие на лъжите, които бяха изговорени от куп политически партии през годините и това, че хората все по-малко вярват на послания от политици. Ние ставаме жертва на това нещо, защото въпреки, че говорим истината, въпреки, че сме последователни в своите действия, хората все още трудно успяват да ни се доверят и повечето от тях решават изобщо да не гласуват, което се отразява изключително негативно на цялата обстановка, защото виждате в Народното събрание са представени партии с доста голямо преобладаващо мнозинство, така да кажем, без в народа да има чак такава подкрепа за тях. Директно визирам партия ГЕРБ, която е изключително нехаресвана в публичното пространство. Ако минете тук и питате 10 души колко от тях харесват партия ГЕРБ, отговора не знам колко от тях ще кажат, че я харесват, а тя е първа политическа сила на последните избори. Мислите ли, че водещите проценти на ГЕРБ са в последствие на ниските проценти на гласуване? Даже съм сигурен, защото те имат едно твърдо ядро от гласуващи, най-вече хора, работещи в администрацията, т.е. имат един административен капацитет, на който разчитат, имат контролиран вод, разчитат на купен вод и този брой избиратели, въпреки че непрекъснато намалява, той винаги стои някъде 500-600 хиляди. Убеден съм, че при една висока избирателна активност, да кажем 50-60%, техните избиратели няма да се увеличат кой знае колко много. Тоест, тяхната тежест неименуемо ще намалее и то бързо. Какви са вашите желания и очаквания след сегашното гласуване? След тези избори, моите очаквания са ние да сме втора политическа сила, при една добра избирателна активност, която, за съжаление, към момента не съм сигурен дали се очаква. Съвсем реални шансове имаме ние да бъдем първа политическа сила, точно защото посланията, които излъчваме, това са неща, които по-голяма част от обществото си мисли и желая. Добре, мисля, че след тези избори ще се състави парламент и правителство? Твърде е възможно, за съжаление, ако избирателната активност остане ниска, да станем отново свидетели на правителство тип сглобка от преди няколко месеца, ГЕРБ, ДПС Пеевски и ППДБ, които така ли иначе вече са управлявали заедно. Много е вероятно те да оправдаят този път това свое събиране, поради факта, че Възраждане расте, трябва да ги спрем, така нататък. Чували сте тези послания, много сме страшни. Не сме страшни, ние искаме да си спасим родината и държавата. Една държава е, една родина е. Според вас трябва ли се забрани правото на глас на хора, които нямат завършено средно образование? Това е доста сложен въпрос. Минава през промяна в Конституцията, защото към момента Конституцията не разрешава такова ограничение. Моето лично мнение е, че правото на избор е изключително важно и би трябвало да се упражнява от хора, които са съзнателно отиват да гласуват. И последен въпрос. Според вас трябва ли да се забранят всякакви етнически и сектантски партии? Предполагам, разбирам за какво ме питате. Не, ние сме против забраната на партии, точно защото нас се опитаха вече да ни забранят един път. Ние сме за демокрация, в вида, в който обаче тя трябва да съществува в пълния си вид. Всъщност ние сме най-демократичната партия, при една добра избирателна активност, най-вероятно партии от типа, за които вие визирате, просто няма да могат да влязат в парламента. Последно искам да кажа, че заради ниската избирателна активност прага за влизане в парламента непрекъснато намалява. Последните избори беше около 100 000 гласа. При сегашните предвиждания за около 2 милиона души гласували, това означава, че прага за влизане ще е още по-нисък. Това вече дава възможност за всякакви такива партии, физикали от нищото да успяват да влязат в парламента. Благодаря. Благодаря ви аз.